Здравейте! Здравейте! Днес ще направим една много неочаквано нестандартна комбинация за българина. Това е една оригинална неаполитанска паста. Бяхме на екскурзия за моят рожден ден преди 1-2 години в Неапол. Разходихме се до Везувий и слязохме в това супер известно малко ресторанче точно в подножието на Везувий. И в менюто видях паста с провалоне и картофи. Стори ми се толкова странна, че може би ако не бях на мястото, на където е измислена, нямаше да си позволя да я опитам. Аз в принцип съм много отворена, така да пробвам нови неща. Никой не знаеш къде ще изкочи зайчето, но обикновено ги изпробвам там, където са измислени, затова и дадох шанс. Оказа се страхотна и понеже знам, че най-вероятно дори не сте я чували, реших днес да ви я предложа, за да видите как изглежда и надявам се да я опитате, така че забавлявайте се с канала. Това, което имаме в тиганчето, разбира се, понеже рецептата е италианска, е зехтин, който аз вече съм сгряла. И това, което ще се случи с него сега, е да му добавя предварително нарязан много наситно или една главичка бял лук, или в моя случай 2 малки бананови шалотчета. Ще му добавя също наситнени, смачкани, накълцани около 4-5 големи скилитки чесън и едно стръкче целина, или така много известната българска селари. Така че вкарваме сега вътре лучица, чесъна и целинката. Остана ни. И почваме хубаво да разбъркваме, като основната ни цел е хем да омекне, да се задуши, хем в никакъв случай да не го оставим да загори. Пастата е изключително деликатна и последното, което ни трябва, е аромат на загорял лук. Така че котлона го дръжте на средна сила, не го увеличавайте много-много. Целинката е хубаво да я нарежете много наситно, понеже знаете, че има ни влакънца в стволчето на стръка, които ако я нарежете по-наедро, после като се сготви, тя се отделя и седят като кончета в яденето. Не е много приятно усещане. Така че и целинката, точно както джинджифила, се реже изключително наситно. Джинджифила даже ви го препоръчвам да го стържете, когато го ползвате в ястие. Аромата на чесъна вече започна да се усеща страхотно. Това е защото първо го сплескахме с ножа, преди да го нарежа. Ако няма да го стържете, препоръчвам ви този подход, понеже не знам как да го обясня и аз не го разбирам толкова научно, но един вид се пукат стените на клетките, на молекулките на чесъна и спуска сока и аромата, даже след като го смачкате. Но той така става и доста по-полезен. След като го смачкате, му давате няколко минутки, самия аромат започва да излиза и е доста по-ароматен, отколкото ако просто сте го накълцали на купченца с ножа. Нали, страхотен аромат. Започнаха вече да поумекват, така че това, което ще направим сега, е да добавим около 800 грама картофи. Изглежда ви много, но не е. Картофките са нарязани като за мусака. Или иначе казвам на купчето от по около 1 см, така че да са лесни за боцкане с виличката с спагетките. Пъхаме ги вътре. Няма подправчици, сол, нищо няма по тях. И започваме да си ги запържваме. И за да направим ароматите още невероятни, слагаме и панчета. Ако нямате панчета, пак казах, обикновено беконче, ситно нарязано, вътре 200, 300, 400 грама. Колкото повече, толкова повече, нали знаете, моят любим мислител. Пъхаме и започваме да запържваме картофките. Това може да отнеме време, тъй като всъщност би следвало почти да ги изготвим по този начин. Така че умешваме си хубаво ароматите и оставиме, даже тук вече може леко да увеличим котлона с едно. Моя котлон, степените му са 9, до сега готвях на 6, сега включвам на 7. Това е горе-долу да се ориентирате колко силен трябва да бъде котлона. Ще сложа малко пресен риган вътре. Това, което правят италианците е, сега когато картофите се сготвят, да сложат бульонче. Аз съм си подготвила, снощи правихме пилешка супа и съм си заделила пилешко бульонче 1 литър.
Това, което правят италианците е, като се досготвят картофите, да изсипят достатъчно количество вода, че да се сготви и пастата в съдинката. Аз обаче нямам такава голяма съдинка, те хората са си подготвени, защото основно това ядат. Така че аз най-вероятно ще сипя малко водичка, за да сваря картофките, за да мога да си направя соса с сирената. А самата паста ще я сваря отделно в тенджерка, няма да следвам напълно рецептата. Вие обаче, ако имате достатъчно дълбока съдинка и широка, за да става и за пържене и за варене, може да си следвате оригиналната рецепта, да си изсипете 600 мл водичка вътре. Даже може би повече ще ви отиде да си сложите пастата и да си я сварите там. И чак след като се свари пастата, да си добавите сиренцата, за да се разтопят и да стане сосчето. Ние малко ще обърнем процеса, ще си сипем вода, ще си разтвориме сиренцата да се разтопят вътре, а пастата ще я сварим отделно и ще я добавим в общото. Имайте предвид, че процеса на запържване в толкова малко мазнинка, за да не стане като мазнояденето, всъщност е доста бавен. Така че се подгответе с търпение или ако нямате такова, сипете малко водичка, захлупете с капака и след като сте ги запържили, за да имат вкус и хрупкавост, просто ги досварете. Най-вероятно и аз в някакъв момент това ще направя. Тъй като всичко и беконче и останалото е готово, сега вече ще си сипя водичка и това, което ще направя е да задуша картофките в малко водичка. Не много, защото още не съм преценила колко иска точно да направя бульончето. Намаляме температурата на 4 от 9, защото сега ще изсложа капак. Да се задушат в малко вода, да не преврат. Идеята все пак е не да ги сварим като за пюре. Ето така съвсем малко да има водичка. Така. И слагаме капак. И докато това какри, сега ще си подготвим да си сварим и спагетките. В принцип всички са ни учили в училище, или поне ние имахме часове в училище по торта и техника, където ни учиха да варим спагети. И са ни учили, че тези спагетки трябва да се варят с една лъжица олио и малко солчица. Това, което аз обаче научих от всички тези опити да пробвам нови рецепти, е, че ако не слагате олио на спагетите и успеете да ги развъртите така, че да се сварят без олио, сосчето полепва много по-хубаво и остава доста повече по самите спагетки, защото тестото, от което се правят, особено като изсъхната, дори да не са изсъхнали, е поресто. И когато сложите олио, тази мазнинка полепва по спагетите и след това соса се свлича от спагетите надолу. Ако искате соса хубаво да се умеши с спагетките, научете се да ги варите без олио, с солчица само. Гарантирам ви, че всъщност разликата е осезаема. Отиваме да напълним тази тенджерка с вода, защото ще сварим цял пакет спагети. И сега изпадаме в тази тежка лъка, която повечето от вас имат. Големи съдинки, малки котлончета. Така. И съответно варенето е голяма мъка. Сега ще включим котлона. Ще го пуснем на 9 да се стопли по-бързо. Даже айде ще го върнем на 7 и ще ги варим на 7. Това, което забравихме да сложим тук при картофките, по принцип се слагат чери доматчета. Няколко чери доматчета за цвят. На много места, в много ресторанти си слагат просто доматена пастичка за цвят. Доматена паста по принцип се слага в повечето сосове с сирена, по много малко. Определено променя вкуса, така както се слага и малко горчица. Сега аз ще сложа малко доматена пастичка вътре и ще разбъркаме, за да може картофките да се варят в пълният аромат. Ето половина супер ложичка слагаме вътре и го умешваме хубаво. После като сложим сиренцата ще стане още по-лесно. Така. Чили доматки аз предпочитам да не слагам, въпреки че чисто визуално изглежда много по-красиво, така че ако готвите за гости, а не за вкъщи, определено много повече ще ги шашнете с визия, ако сложите чери доматки. Но ние вкъщи изключително много не харесваме люспи в яденето, било то от домати или от чушки, нито големите, нито малките ядем люспи. Така че
А беленето на чери домати пък е много сложен процес. Така че аз си слагам малко доматена пастичка. Това беше. Това, което сега ще се случи е, че ще спра това аудио и ще пусна друго, за да мога да си пусна абсорбатора. Но на вас да не ви шуми. А преди това, случицата, която ще си сложа в спагетките, значи тук има около 3 литра вода. Слагам си креолска сол. Не съм я намирала до сега в България. Аз лично си я нося от една командировка в Щатите. Уникален микс от подправки. Няма нищо общо с нашите магита, вегети, галети и всякакви други измишлотени. Истински подправки, истинска сол. Имам сигурно над 10 на 15, 20, може би повече видове сол. Не съм ги броила. Така че сега ще си сложа от тази сол, за да направя самите спагетки ароматни. Защото ако ги варите само във вода с сол, стават безвкусни. Когато ги варите в аромат, самото тесто попива от аромата. И аз всъщност никога до сега не съм варила спагетки само в сол. Така, ами това е. Оставяме картофките леко да врат, докато станат готови. После ще сипем още бульон и сиренца. Това ще го чуете с другото аудио, а сега пускаме абсорбатора. И оставяме всичко да се готви. Това, което ще видите сега е, че добавям към сосчето пекорино. Много обичам пекорино. По рецепта може да добавите и пармезан. И го разбърквам хубаво, за да дам шанс на сиренцето да се разтопи и да стане част от соса. Все пак гоним соса с сиренца, тъй като вече ми е поизвряла водичката. Даже ще добавя и още малко от пилешкото бульонче, което си бях подготвила от предната вечер. След това ще видите на няколко пъти как се връщам, добавям си водичка, пробвам картофчетата, сваренки ли са, не са ли. А това, което няма да видите, е как батерията на камерата ми пада и всъщност не се снима варенето на спагетките. Но аз съм искрено уверена, че всеки от нас е варил спагети до сега, и от нас, и от вас, въобще всички сме варили спагети, така че това баш не ви трябва на видео. Какво следва да се случи е, когато картофките са напълно сварени и имате вече подготвеното сосче достатъчно като бульонче, ако ви е гъстичко, изсипете си още от бульончето, поварете да се сгъсти, е да добавите спагетките при картофките и да ги умешате хубаво. Имате два варианта на сервиране. Единият вариант е да го сервирате така, както е подготвено, поръсено или настъргано с провалоне на купченца върху спагетките. Това, което аз обаче правя е, преди да сложа спагетите вътре, да си сложа провалонето около от по-мекото, а не от по-твърдото, и да го оставя да се разтвори в бульона, точно както направих с пекориното. Значи, ако провалонето ви е по-твърдо, понеже те са няколко вида, ви препоръчвам просто да го наръсите отгоре. Ако не, направете го част от соса.